Уважаема комисия, ще ви помоля само по-накратко, защото напреднахме, господин Евтимов. Те определено са шоуто на това шоу. Христо, направо невероятно са те докарали. В началото бях почти убеден, че са го изкарали за тази вечер от някъде. Страхотен, страхотен танц. Добре, благодаря, госпожо Сичанова. Много ми харесаха, защото бяха много сдържани, много съсредоточени в това, което правят, но същевременно нито за секунда не изпускаха усещането, че ние всички ги наблюдаваме и че трябва да се харесват. Добре, господин Илиев. Да, направих абсолютно всичко, което трябваше да направят. Бяха добре като двойка обиграни, изиграхте си всички неща. Чудесно. Нека да видим и вашата оценка. И така, пет! Пет! И? Айде, бе, влиза, казвай колко. Така, нека да излезе IT-то, да видим какво се случва. Готово ли е?